Здравейте! Вие гледате Код Хелт ТВ с мен Божидара Пенчева. Намираме се в разкошните градини на Яблена Натура, където днес ще станем свидетели на едно страхотно събитие – Ден на отворените градини. Останете с нас и гледайте! Разкажете малко повече на нашите зрители за Яблена Натура. Какво произвеждате, кога основахте компанията? Яблена Натура е основана от мене, Цветан Цеков. Представих се преди около 20 години вече. Произвеждаме биологични ябълки, биологични круши, биологични вишени на 2000 декара наша собствена земя по биологичен способ, биологичен метод, абсолютно чисто, без употреба на каквато идея, на каквито идеи химични препарати, торове, по абсолютно чист начин. В момента се намирате в градините на Яблена, те са разположени в на старопланинските предбалкански масиви и по-точно тук е един от централният дял на Стара планина, Ръжана планина. С собственика, с Цветан Цеков, сме се заели с нелеката задача да се опитаме да обърнем тренда. Тоест отново да възстановиме чудно хубавите български плодове и зеленчуци и тяхното производство. Българският производител на плодове и зеленчуци да намери отново подобаващо се място под слънцето, както тази чудна градина също. А мисията на събитието е всъщност да направим потенциала, българския потенциал на българската земя, да го разтворим на 100% и да направим отново България зелената градина на Европа, така както едно време овощарството, което е било на световно ниво. Нека не забравяме, че в Австрия нашите градинари са дали знанието си. Ето, че сега Австрия е най-зелената държава в Европа. Тук имаме невероятна земя. Облагодетелствани сме от 4 сезона. Освен това, земята върху която живеем е свещена, тя е много високо енергийно заредена и ние трябва да я използваме така, че хем да не й вредим, хем да можем да се храним възможно най-добре от нея. Плодовете са, те не са за да нахраниш гладния, а те са да задоволиш капризите на сития, а и когато са биологични, но чисти, те са идеална храна. Колко е важно да ядеме чиста биологична храна или от биодинамично производство? Много е важно да ядем такава храна, защото от нея зависи и нашата биохимия. Биохимията на човешките организми и на животинските организми зависи от това с какво те се хранят. Ако храненето се извършва с продукти, които имат нарушена биохимия, нарушена структура, клетъчна и тъканна, тогава това деструктурира и човешките и животински организми и ги разболява. Ето това е с две думи. Има една забравена българска храна, тя е гост от Америка, това е земната ябълка. Присъствието на земната ябълка и на нейните сложни захари, те се разграждат едва в долната част на дебелото черво и тогава тя подхранва бифидобактериите в червото и ние така по този начин получаваме витамините от групата Б и не сме толкова изнервени или толкова, когато имаме Б групата.
Значи важно е да ядем земни ябълки. Земна ябълка под всяка една форма.